Ох, чакай да се оправя. Спирала. Супер, супер, Супер си. Нали много съм хубава? Много си хубава. Чакай косата да оправим. Нещо... Няма да я хващам. По-добре без да. Така ли? Да не я хващам. То край малко ти изсушава ръцете. Така ли? Така. Не, глупости, тук нещо почвам. Как бе, аз от 5 години съм мажа, тя не ще ми изсуши ръцете. Какво ми става, бе, какво ми става? Така червило да си сложим. Тук малко го размазах. Имаш нещо между зъбите. Как така, бе? Нали уж бях хубава преди 5 минути? Сега да се видя. Закъсняваш. Оле, няма време. Бързо. Парфюма. Супер. Страхотна си. Мисля, че съм готова. Да излизам ли? Тръгвай. Да тръгвам ли? Добре, да само да се погледна за последно. Мисля, че е добре. Едното око май има повече спирала от другото. Как така? Чакай да погледна. Не. Прекали. Как съм прекалила? Ще закъснея, чакат ме от 5 минути вече. Знаеш ли, че веждите ти не са симетрични? Как така не са симетрични, бе? Не знам, когато са. Аз полудявам, не мога да си говоря сама. Не мога да си говоря сама в огледалото. Трябва да погледна. Не. Фондютена не е твоят цвят. Как ще не е моят цвят фондютена? Вчера го избирах. Приличаш на жълтък. Ау! Да, жълтане, тук нещо ми стана. Аз се разболявам, аз не мога да излезна. Много бързо ти омазня косата, не е ли ми вчера? Как така? Не. Аз полудявам. Закъсняваш, трябва да тръгваш. Не мога. Трябва Не мога да тръгна. Тръгвай. Не мога да тръгна. Хайде, тръгваме. Смъкни! Какво стана? Какво стана? Ти да видиш.